Кола давам, бе. Нали кажа? Я кажа здрасти. Чао. Ама искаш да съм пред теб. Да ма бавиш? Да те бавя, той ти толкова скоротки не би да я път. Да. Идете на слуша на пътната. Чай, че тук е много гадно да е. Ох. Оп! Сега аз откъде да мина, бе, май? Айде, правата. Ох! Едно кръв! Едно кръв! На? Да е, бе, тия баири, да е. Да е, бе, тебе. Чай, че. Да. Дай го, брат. Подай му, знаеш как се шибнах, бе. Оп. Не. Си викам, няма да минавам повече от тук, пак от тук минах. Горната линия да ева, пак я фанах. Брат. Помни си по-рано казах, ево тук ако го бъни хлопна, какво ще стане? Бъни хлопна го. Брат, по вода. Карай по равното, бе. Тасно, брат. Трябва да искам да ме леса. Айде, почват бизоните. Аре, карай, бе! Те ева лиглото. Ами пусни ги, бе! За какво си оправя тегачът, тева? Какво му оправя? Нищо не му оправя. Чакай, бе! Къде, бе? Да? Да! Ono.
Аре бе, деба! Да мина пред те. Аха. Това е някаква горна линия. Пак ли? Ох! Избягаме! О! Fuck. Тук май другата трябваше да хвана. Аха. Да. Другата трябваше да е. О! Пак ли обърках, бе? Оп. А, не. Как се озовах тук, бе? О, майко мило. Оттам, ляво! Ай, взема! Ем ти викам ляво да еба. Ето тук нещо как се изсипа. Брат, идва десен. Аз да вивам надясно. По едно време изправям волана, аз още завивам надясно. Малко и нърша стана. Мен ми тръгва бредницата на звяр. А не само задницата, ама аз нямам гума от зарахта, нормално. Чакай, дай. Аре, бе! Дай да удари ме. Ей, тук долу е почивката, аре, бе! Ей, сега ще дойдат батките. Да идват, брат. Майка ти деба!
бе. Де я? Дали не ми се станаха пръстите, брат? Не знам.